обективни, ни несправедливи решения може да обхващат мюсюлманите. Винаги е било така. Не тръгна от него. Това е само маша. 12-та година върви цирков, 12-та година. 12-та година върви цирков. Той в България не е спирал. Кога се говори за традиционни аудитори? Пауза, по време на която обставата на съда в Пазарджик не беше толкова мълчалива. Излезе представител на подсъдимите, който, така да се каже, брифира хората около съда какво се случва вътре, и те посрещнаха с шумни възгласи, различно на неодобрение и одобрение неговите думи. Чухме на няколко пъти възгласите Аллах Акбар, нещо, което никога не се е случвало пред български съд. Коментарите на това ще оставя на специалистите. А иначе днес бяха разпитани трима до момента свидетели, които говорят за финансирането на групировката Алакф Ал-Ислами. Това, което до момента е ясно, че те не потвърждават напълно показанията си, дадени по време на предварителното следствие. Тоест не оправдават напълно тезата на прокуратурата, с която тя ги е призовала като свидетели. Да, свидетелите признават, че са получавали пари, които са от фондация в Саудитска Арабия, но казват, че тези пари представляват нещо като традиционното дарение в исляма. Един от свидетелите е бил посрещнат в съдебната зала с не викове, но хвърления предател и как посмя. Това, предполагам, също подлежи на по-нататъчно тълкуване. Това, което се усеща тук, и не знам дали може да бъде пресъздадено чрез телевизионните камери, усеща се напрежение. Очевидно има някакъв проблем в нашето общество. Очевидно има някакво неразбиране в нашето общество и очевидно определени хора са готови да заемат крайни позиции. Пред съда са събрали няколко стотин души, които твърдят, че са обидени в тяхното желание да спазват своите религиозни ценности и да изповядват исляма така, както те го разбират. Всъщност днес голяма част от заседанието протече в обяснение, що е то салафизъм и що е то радикален ислям. Всъщност, може би, разковничето на това дело е в експертизата на вещите лица, които трябва да обяснят има ли салафизъм в книгите, които са конфискувани от тази организация. Това, със съжаление, няма да се случи днес, ще се случи евентуално в петък, но споровете са разгорещени, защото очевидно хората се засягат, нека го кажем, не на чест, но на религия. Днес главното мюфтийство също така. Нещо, което главното мюфтийство не е правило, в смисъл не е заемало до сега позиция по съдебни процеси в България. И аз ви предлагам да чуем какво каза заместник главния мюфтия пред нашия колега от Пловдив, Злати Бояджиев. Значи, когато се говори за салафизъм, трябва да се изясни точно за кой салафизъм говори. Поне на мен ми са известни поне 4-5 вида салафизъм. В България, ако има такова течение, ако има такива хора, ясно с свои ясно изградени мнения, поне до сега не съм виждал да се каже, то може да има един човек, двама души, трима души, но няма такова течение в България салафизъм. Може да има хора, които да симпатизират на тези идеи. Може и аз да симпатизирам на някои от идеите, но на салафизма. Например, салафизма казва, че трябва да се върнем към източниците на ислямската религия, Корана и Сунната. И това е желание на всеки мюсюлманин. Да се придържа към Корана, да се придържа към хадисите на пророка. Заедно с това салафизма се приема и като една от
базите на реформациите в ислямския свят. Например, реформаторите, модернистите, за които се говори в Египет, те са по убеждение салефити. Но това е съвсем, това е въпрос, който не може да го обсъдим за няколко минути и да кажем това е салефизъм, това са салефити, това са подсъдни. Как? Ведат Ахмед. Ведат. Какви циркула прави? Заместник главен. Какво значи 13? Аз мисля, че няма толкова голям гняв. Само нещата, пак ви казвам, нещата се преекспонират. Ако това дело беше ако това дело преди да влезе в съда, ако не беше публикувано по медиите, мисля, че щеше да бъде много по-спокойно щеше да мине. Но ние, много от хората, даже обвиняемите, доколкото ми е известно, научиха обвиненията си от медиите, а не от съда. Можеше много... Нямаше ли да е по-спокойно без да го има това напрежение тук и организиране? Ами, вижте сега, всяко действие има някакво противодействие. Хората... аз мисля, че това тук не е организирало. Мен никой не ме е организирал да дойда. И някой друг... Аз знам, има хора от други населени места. Мисля, че и те не са организирали. Мисля, че някой трябва да направи организацията. Мисля, че и те не са организирали. Главното министерство в работата на българския съд. Не се намесва. Как ще се намеси? Ако можеше да се намеси главно мюфтийство, миналата година щеше да се намеси, когато имаше проблем директно с главно мюфтийство. Няма как да се намеси. И как може да се намеси главно? Главно мюфтийство апелира, призовава, главно мюфтийство настоява, обаче главно мюфтийство не може да каже на някой съдия, ще издадеш това решение. А защо главно мисля, че българските съдии не биха се поддали на това нещо. Намесването на главно мюфтийство означава и обвинение към Убедени ли сте в правотата и това, че тези 13 души конкретно вътре са невинни? Аз съм убеден в това отношение. Познавате ли ги лично? Познавам. Мюфтийство вече този натиск толкова е увеличен, че вече в главно мюфтийство имаме жалба от имам, който се оплаква от натиск, психологически натиск от някакви държавни институции. До сега устно се оплакваха, обаче... Това може да е политически всякакъв. Възможно е, обаче това го прави някакъв служител на някаква служба. Силово министерство. Вижте сега, това може да има... Аз не обвинявам, че аз не казвам, не твърдя, че всички структури на държавата или всички служители на държавата го правят това нещо. Но има служители, които от тях трябва да се търси сметка. Има служители, които го упражняват. Аз мисля, че ние сме уведомили надлежните институции. До сега това не сме го парадирали, но сме уведомили надлежните институции да се предприемат необходимите мерки в това отношение. Имате достатъчно представители мюсюлмани в парламента от ДПС. Също не се прие предложението митингите, манифестациите и събранията да се провеждат само на български. Така че все пак живеем в демократична държава и въпреки, че сме едноязични, има един официален език, може да се говори на турски. Вижте сега, колко са представители на мюсюлманите в парламента, много трудно можем да кажем. На някои мюсюлмани представителите са хората от ГЕРБ, на някои от мюсюлманите представители са от БСП, на някои от мюсюлманите представители са от ДПС. Даже аз, доколкото знам, има няколко души гласували и за атака от мюсюлманите. Има такива. Въпрос, има ли и увеличено ли е финансирането от чужбина, независимо дали от Турция, от Саудитска Арабия, не към главното мюфтийство, въобще само за проповядване на исляма в България? Един въпрос може ли напротив, няма увеличение, има намаление. Почти в главно мюфтийство пари от Саудитска Арабия, от арабските страни
Аз от 7 години съм заместник главен мифтия и си спомням почти да съм идвали пари от Саудитска Арабия или от други арабски страни. Ако са идвали, това са били конкретно малки суми, много малки суми, трицифрени, четирицифрени, няма ги 6-7 цифрените суми. И те са няколко пъти, ако са идвали за определени проекти, те се отчитат. В главно мифтийство си има каса, счетоводство, всичко е осчетоводено. Даже това, което е идвало, са идвали и по банков път, те се знаят. Това дело някакси разговорът беше изместен и някакси се вторачи в исляма, в забратките и в религията. А важно е да се слушат аргументите в съдебната зала. Важно е да се чуе какви аргументи ще извади прокуратурата и какви аргументи ще извади защитата. И най-накрая, важно е всички ние да чуем какво ще реши съда. Казвате, че не сте крайни. Ма не сме крайни, бе. Ма ние искаме да живеем като хората, бе. Добре. Искаме да живеем като нормални хора. Обаче те са объркани, те не знаят какво работят. Вие разбирате ли? Едни прости хора, които са взели местата на други хора. На качествените хора. Това е. България е пълна с такива хора. Всички вас ви питам. Вярвате ли в българския съд? Вярвате ли? Ние вярваме само в Аллах. Как ще вярваме в българския съд? Българския съд е длъжен да прецени справедливо. Неговата функция е това. Вие предпоставяте, аз ще вярвам, когато е справедлив. Функцията на съда е точно да бъде справедлив. Това е. А българският съд в повечето случаи не е справедлив. И той личи от доклада на Европейския съд. Защо? Вие следите ли по Европа какво става? И ония хора ви казват, полицията и правосъдието ви са скапани. Това е. Вие това, ако не можете да го разберете, аз не знам какво трябва да ви се каже. Вие искате ли в момента да притискате българския съд и да предпоставите... Защо да го притискаме? Ние идваме да подкрепяме нашите братя, защото са обвинени невинни хора. Вие знаете ли за какво става въпрос? Да обвиниш невинен човек. Това е срам. Срам за държавата. Срам. Вижте, това се случва не само в нашата държава, но ако вие вярвате на съда, вие няма да го притискате. Вие в момента предполагате... Да обвиниш невинен човек, това е едно да го осъдиш на смърт. Това е. Вашите органи правят точно в момента това. Кои са нашите органи? МВР, кои са? Същите, българските органи. Не са ли ваши? Вие не сте ли българи? Аз съм български гражданин, но по принцип не съм българин. Тоест, МВР и прокуратурата не са... Естествено, естествено. Ама вие не сте ли част от тази държава? Аз съм част, аз съм и европейски граждани и искам моите права да бъдат спазвани. Сега, че има камара объркани български служители, аз какво да правя? Да си ги оправят, да ги изхвърлят метлата там и да минават на некъде. Ние не сме длъжни да страдаме от простотията на българските служители. Тотално отгоре до долу. Ама ето, че в момента вие сте краен, не съм краен, да е. Аз казвам истината и си нося отговорността за това нещо.